Извинете ме, стана малък каф и явно ще кача два епизода, ако се получим. Ако и двата стават, явно ще кача два. Сега разясних ви играта набързо, ще покажа... Какво да покажа? Майнкрафт. И нещо, което построих наскоро. Искам да ви го покажа. Много ме радва, че успях да го построя. Само да ви го покажа. Да видим дали на вас ще ви хареса. Ако ви хареса, ликнете видеото. Не, ти бе, селендур. Сложих малко селендурията и за украса. Това е моят импровизиран замък. Лайк, ако ви харесва. Знаете как се лайква, просто искате едно бутонче. Отне ми доста време. Накрая успях да го завърша. Там има плаяк. И честно сега не знам точно какво да правя в този свят и може би следващия път ще направя някой друг замък или може би ще, не знам, предполагам, че може и да го зарежа и да построя някакъв нов на друго място. Не е лошо, нали? Хубаво замъче. Има и пътека. Не точно, води само малка пътека. Исках да ви покажа. Имам си имейлница. Това е моя, как да се изразя, не знам точно къде е. Това е моята мелница. Мелят ми жито и тем подобни глупости. Не, че може в Майнкрафт, но както и да е. Житница ли? Не знам как да го нарекам. Това е мелницата, не знам, ще има пажи, нещо съм ги сложил, да. Опа. Да, не стане лошо. Някъде тук ми раднах и сестра ми. Ето та. Какво правиш тук, ама, ей? Кошко. Извинете ми. Обърках, сестра ми беше килфа, не кошка. Моя грешка. Дано това видео да се получи добре, както и предното. Това исках да ви покажа относно Майнкрафт. Сега да видим дали ще мога да спра видеото, за да ви кажа довиждане. Айде да ви покажа скина си. Не е ли як? Да ми гледат ногтите. Да видим колко стана дълга този тест. Само 3 минути. Тъпо няма в броя. До скоро, маняци.